Браво! Сега го снимам. Браво, Чико! Браво, Мишо, го пуснеш кучето в интернет да видят. Хубаво е, Димец, няма проблем. Браво! Сега снимам в момента, да знаеш. Дай го. Дай го, че ми са плитки бутушки. Кали, лапка. Дай, Чико, дай. Чорбаджията трябва ли да го снимам или той да остане в сянка? Чорбаджията не да не му налетят някой бул. Дай. Дай го, Чико. Че не изневерява на жена си. Дай. Дай го, Чика. Не. Кали. Дай го, Чико, дай. Браво, Кали, не. Чико, към мен. Браво, хубаво. Браво на момче. Да разкрия.